Здравейте, приятели! В това видео искам да споделя няколко момента от нашата почивка тази година в Слънчев бряг в хотел Империал Палас. Не съм нито българ, но просто искам да съм полезна на тези, които планират почивка в Слънчев бряг и да ви запозная с актуалната обстановка там. Плажовете са претъпкани, хотелите също, има страшно много хора. Конкретно за нашия хотел Империал Палас искам да ви кажа, доста съм доволна, имаше много персонал, беше почистено навсякъде. За жалост, туристите изобщо не пазят, хвърлят си салфетките където намерят, разливат храната, правят невероятно невъобразимо мазало, което колкото и персонал да има хотела, естествено, че няма как да се справи. Видях, че има доста лоши отзиви, но нашето семейство остана доволно. Просто когато човек е подреден, мисля, че ще се изкара добре където и да бъде. За плажа да ви кажа, трябва да ставате към 4-5 часа да си запазвате шезлонги с хавли, защото намирането на място е изключително трудно. Лудницата е някъде до към 10-11 часа на обяд. Вече към 12 часа забелязвам, че става по-спокойно и някакси може да си уредиш шезлонги също, но вече за някои хора може би е късно, особено ако сте с малки деца. Така след обяда е сравнително спокойно. Вечерта така също има доста хора по плажа. Морето е пълно с хора, но пък винаги е хубаво да си на плажа. Само е сложно проблема, нали, с шезлонгите. Хотелът е доста подходящ за любителите на снимки. Има на много места, на които може да си направите хубави снимки. Огромен е, стаите са големи, поне нашата беше с гледка към морето и беше доста хубава, подредена спретната. Като цяло ние се грижихме за това тя да е чиста и да не я цапаме. Навън може да се разхождате много, ако сте ходили си в Слънчев бряг, предполагам, че знаете. Ние поне 5-6 пъти сме ходили вече на този курорт и си ни харесва за разходка, като изключиме, че по това време на годината е доста пълно с хора и е голяма лудница. Има доста магазинчета, има място за забавления, ресторанти. Ресторантите са по-малко, но има и кафета. Общо взето има къде да се разхожда човек и какво да прави с тия риска, въпреки лудницата, която в момента върлува по бреговете. Предвид COVID ситуацията, се получава и проблема на плажа, именно защото шезлонгите са разредени, те са намалени с под 50% всъщност в бройката, която е в действителност всяка година. И за това по-сложно може да си намериш място. Има доста свободна зона, така че който обича да се пече на свободната зона, може да си вземете търчето и хавлията и да отиде там без проблеми. Получава се струпване на първа линия, но като цяло има доста свободна площ на свободната зона. В хотела, който бяхме, има голям басейн. Хубав е басейнът. Има тук-там някоя изронена плочка, но това не мисля, че е фатално. Поне ние докато бяхме там беше чистичък, въпреки че доста хора имаше. Чистичък, водата не е супер студена и въобще на нас ни беше много приятно. Децата също много го харесаха. Също така, всяка вечер в хотела към 8 часа има някаква програма, която е с цел развлечение на гостите, което за мен е голям плюс, особено ако сте с дечица. Ако не сте планирали предварително почивката си, ви съветвам да отидете или в края на август или началото на септември, тъй като тогава от опит ви казвам, че е много по-спокойно, много по-може да се насладите на прекрасната гледка на плажа. Има страшно много чуждестранни туристи. Поне в хотела, в който бяхме, предимно бяха румънци. Ето тук може да видите кеят, прекрасно място за разходка, стига да не е претъпкано, може да си направите хубави снимки и да се налюбувате на прекрасното море вечерно време и дори на залеза, разбира се. Искам да споделя своето впечатление от чуждестранните туристи. Лично в нашия хотел имаше доста румънци. Да, ето тук може да видите плажа вечерно време и хотелът, в който бяхме. Доста е хубаво. Вечер може да си играете на пясъка с децата. Нашите деца много се радваха. Да ви кажа за туристите, има доста румънци. Така правим впечатление, че въобще не пазят, хвърлят където намерят. Не мога да ги разбера, карат ли се, говорят ли си. Не искам да обиждам никой, но наистина не може да си хвърляш където намериш боклуците. Това просто е недопустимо. Аз съм сигурна, че в тяхната страна не го правят така. Но както и да е, това не е изчерпаема тема. Просто съвет, когато ходите някъде на почивка, се дръжте така, както искате, когато имате гости, те да се държат в вашата къща. Като цяло, именно в Слънчев бряг се намира най-красивата плажна ивица, според мене. От нас зависи дали тя ще остане такава.
прекрасен плаж за разходки, за снимки, за плажуване. Просто на мен това ми е любимия плаж, наистина. Но трябва да се отиде в време, което е по-спокойно, определено. Желаем ви приятна и слънчева почивка.